даже сега почва. Къде е флага? Ето го бъдаха вест. Да, флага къде? Ето го, той го носи. Може да дига, не знам. Хайде, Стенли! Дайте ми за предния мач. Вие какви са? Англичани. Е, не знам. А то е, е, него да много голем, бе. Това му трябва... Давай, Йоя, пас! Кико, взимай, Кико, камео, Кико, давай! Пас! Чекай се, той ще види там. Биго, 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 биго! Нема ли има тук с лични седя? А? Викам, нема ли има три си бил тук? Добре, 12, пребери! Веско, има ли да дигаш тук или не? Мейта пое нещата. Ти имаш, вири тук, дори там. Не, там има отсреща майди. А, ти е кара в Аз си обясни, кога дай някой тази да се... Билов, де я не! Ари, шейфаре! Има там с нея, Ще се скърки, бе. Там с нея. Let's get a proper straight here, boys! I'm not Айде, Славко! Алфи, back in! Пасицо! Да! Дай, Стенли, дай! Дай, Стенли! Браво, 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 нищо! Дай там, Мицо, Биго! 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 Съвестият! Стенли, тръгвай! Пребирай! Пребирай, Ицо! Добре, Християне, пак, давай! Добре, Дея, дай, Мартине, тръгвай сега! Е, сега сам! Тръгвай! Лъжи! Тръгвай! Давай, давай! Влизай, бе! Влизай! Ей, бухува! Е, малко бе! Ти сериозен ли си, бе? Нека Остих си на парила вкъщи, що не такова ще го взем. Мама, кажа, че му го служва някой. Я фани това пикче да отида на терен. Филстовен! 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 Пас, бе! Добре, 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 браво, Здравко! Айде, давай, тука, би! Костяне, би го! Дай, Мартине, давай, не се отплаши, давай! Айде, Костяне, гони го, да не цопката не пада! Подсказвай, Деяне, кажи му! Пристия, а така, спокойно, не бързай! Пас, пас сега! Добре! Пас, ръдата! Пас, виж го там! Виж го ти го! Що е едно? Добре, добре, добре! Тук се мрази се на зъпки, не мога да... Ай, они го... Ой, бъдем бъдем! Айде, Здравко, Стенли, тръгни! Стенли, тръгвай! Йо, пас! Пас, Йо! Пас! Дай!
Стръгай сега, стръгай сам пак! Не е там, навънка! Давай, давай! Деян да е върху. Деян, бие фал, Деян! Деян! Деян е! Емо! Спокойно! Браво! Го! Ай! Прибирай! Мина май под чертата! Добре, Кико, давай, давай! Как се снимаш? Добре, браво! Мартине, можеш ли? Ела тогава, ти види салата! Какво стоиш там? Добре, Кико! Пас! Християне, би го, християне! Але! Добре, Ванес, добре! Ой! Ой! Behind them, okay? Let's come out this side! Oh, and stay up, though. Hey, Dad, Diego, Diego. Hey, stop it, stop it. Run! Is this the one? Dad, back to the front, Dad. Not far from the ground, bro. Slow you. Come on, I must well fly. Hey, three, put it. Дай, Кико! Баса зад към Кристиан! Бързо, Костика! Браво, сега ти! Дай, Кристиан, няма да излезе! Айде тук, виж Мартин! Кико! Дай към Кико! Кико, давай, давай! Тръгвай! Тръгвай! Пас! Дай, Стенни, тръгвай! Слизай навътре! Навътре, точно, добре, добре, добре! Пас! Пас! Дай, Мартине, Биго! Трябва да се пуши! Дай, Биго, гони го до края сега! Не минава! Хале! Не мога гледам само това. Хале! Изчакай го! Тръпаш назад! Какво не? Ти не замахай, той ти замахай, ти отеш. Марти, минали ти кръка, бе. Пазва не са, браво! Кво е това? Заложи я на лето, бе, бе! Тъпче се със сладко, преди да тръгнеш да тичаш. Right, Aaron, out you come a little bit. Romario, just shift over a tad. That's right. Nice, Dito, nice to go. Nice, Ramco. Come on. Pass. Bravo. Dito. Прибирай, Кико, вижте къде сте! Ицо! Играеш халф! Я не отдай топката, бе! Squeeze up, Romario, look where we are! Ицо, къде играеш ти, бе? Къде играеш? Ми, какво правиш там тога? Прибери! Какво се разхождаш? Бей го там! Браво, Ванеса! Бий, Кико! Дай, Мартине, пас! Пас! Дай, Стенли, пас! Пас, Стенли! Не, бе, Кристиане, бе! Кристиане! Тръгнали да меша Кристиане, грешка задължително. Чисти ли е окей, но трябва ли да меша край? Отвори хубаво, не бързай! Алфи, Зак! Where else are you going to feel, please? Отвори! Отвори, бе, Кристиане, ела насам!
Alek! Idź, idź, dawaj, dawaj! Patrę, biegło! Szybko bij! Kuba! Браво, Ванка! Дай, Ванка, тут е сега! Докато се засили, се умори. Айде, здравко! И той играе шкаф, бе! Дай, стани, дай! Биговицо, дай го, Ниговицо! Кажи го! Не, чето, не чак там горе! Дай сега, дай, дай! Айде, дай, Здравко! Бори се! Думай, Сини, думай, Сини! Ицо! Няма да говориш, е! Тома бе, тома бе! Ем на бе! Браво, Ванка! Давай! Ето, дята! Няма го, няма го! Ти е бел за сада, бе! А, беше за сада. Какво ме лапате, бе? Извикни колите, бе! Я тежки, лапалек! Ай, си вътре, бе! Бачеше роднят и банк от тунти. Чего нападе, бе? Стой, бе, сиди! Къде се живи, Мартин? Я може да го бъдеш да гледам. Мартине! Оп, стори! Там викин, че ще пи. Значи има мина всичко и как може да ме вкараме? Мартина, айде! Мартина, айде! Търчи! Айде, загубихме! Тате, аре, загубихме! Айде, загубихме! Айде, загубихме! Айде, загубихме! Иначе баща му, че го тепа! Аре, гони ме! Ако почне да се осапуеш, ми стреме да му! Putaj, putaj, putaj! Ne, Не, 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 Пас!
Прибирай! Прибирай! Браво, Неса! Алек, би, Алек! Мариу, гермай! Ари, ай, шапай! Нищо, айде, Матине, превери на вътре, ела тук, сега не мой спинта. Йо, йо! Прибери малко, прибери. Дръпнете се от линията. Иване. Айде сега там, пенли, би го, пенли! Ди се, бе! Минете отзад зад мене! На кой е пасел, Деяне? На кой? Ай, сега скачай, хубаво!